Здравейте с епизода на Бутонките след мача ССК Арда. Мач с който стартира плейофната фаза в първа лига. Мнозина определиха този мач като исторически, защото бе първият в който официално бе използвана веднъж средата на второто по Системата VAR, системата за видеоасистент рефера, за видеонаблюдение, така че вече имаме и Вар. Както се казва, в този матч тя бе използвана веднъж за ситуация в наказателното поле на Арда. Бе преценено, че няма основание главни рефер да свири Дуспа в полза на ЦСК. ЦСК би с много късен гол на Йорген Матей в момента, в който матча отново отиваше на Хикс. Това щеше ще да бъде Четвъртото поредно равенство между тези два отбора за първенство ще ще да бъде и поредния матч, в който Николай Киров няма загуба от Лио независимо дали води Арда или Ботев преди това. Но, в крайна сметка, ЦСК би. ЦСК би матч, в който можеше и да загуби. Две корено различни като цяло полувремена. Първото доста скучновато двобой, в който и двата тима се пестяха по незнайни за мен причини. През второто по време играта доста се отвори. Имаше един период от едни 10-20 минути, в които следваха една през друга на контратаките към двете врати. Цяло чудо бе, че някой навкара по-ранен гол и че в крайна сметка матчът можеше да се развие в съвсем друга насока. Арда имаше своите страхотни шансове за гол. ССК също имаше положения не такива, каквито гостите, но извода от този матч точно колко дни? Две седмици, две седмици и два дни преди финала за купата на 19 май на Стадион Васил Олески. Фенове на ЦСК, купете си Валериан за този матч. Този матч на 19 май никак няма да е лесен. Арда показа, че е отбор, който може да вземе абсолютно всеки двобой срещу абсолютно всеки отбор в България. Може да вземе всичко. Та парда реално за какво се бореше? Стартира на първата шестица плейоф на само 5 матча. Няма да се връщаме към тази травеститна идея на Футболния съюз. С 5 точки изоставане от трето място и много. 7-8 изоставане от втората позиция, което дава директна промоция за Европа. Така Чарда Реално, единствено, можеше да... Какво да направя? Два ли някакви сериозни а, цели са били поставени? Да, а, е, евентуална победа срещу ЦСК днес можеше да скаси доста дистанцията между двата отбора а, и Арда да влезе в пряка битка за третото място, което евентуално призагало от финала да донесе а, поне участие в а Барашно. А, като цяло, Арда показа, че според мен ще насочи абсолютно всичките си усилия, особено пък след днешната загуба, именно в този финал. И той ще бъде много лют. ЦСка, не трябва по никакъв начин да се заблуждава, че е фаворит в този матч, въпреки че букмейкерите вероятно ще а, констатират и определят точно това. Арда отбор без е нито един чужденец. Арда ми играе с... А, Бедни момчета с изключително скромни амбиции, но колективът е страхотен и това води до добра игра в почти всеки един от мачовете. Арда днес бе без, може би, двамата си най-добри футболисти. Спас Делев и Иван Коконов. Така че прибавете ги и тях и очаквайте доста силен отпор на ЦСК на 19 май. Така че. Феновете на ЦСКА да се заредят с Валеран, а, така както и днес имаше няколко доста инфарктни моменти, в които Арда можеше да поведе и мача да придобие съвсем друга насока. Лил Пенев е принуден да направи няколко доста драстични промени през второто по време, до тройна смяна, така че това показва, че не е бил доволен от продукцията, която до този момент изнасила неговата команда. ЦСКА отправи първи удар във вратата и той беше доста такъв палов в 50 или 51 минута. Първи удар към вратата не би трябвало да е така. Не би трябвало да е така, а, така че матчът, който дойде в страхотно удобен момент, за спортно-техническият щаб на ЦСК точно две седмици преди финала, когато може спокойно този мач да се разфасова, да се анализира, да се разчертае и да се извадат всички необходими пулки, защото а, те бяха много от днешният двобой. Много полки и от ЦСКА ще направят, ще излекат само позитиви, ако успеят правилно да ги разтълкуват и в крайна сметка да, да, да надградят. Защото представянето днес не би трябвало да се харесва, нали? У Пенев. Да, позитивата е изцяло, че се се каза кой ли път до последно се бореше. Нещо, което става традиция последните няколко сезона, вече бих казал. Прекалено много мачове се натрупаха с гол в заключителната част на двубоите. Това е добре, това показва характер, воля. А, но а, в а, лош момент може да се катурне а, каруцата. А, за вар, какво да кажем, една ситуация. Червените имаха претенции още на един-два пъти, но телевизионните повторения показаха, че няма нужда да се навесва вар системата. Така че, може да кажем, дебютата мина общо взето приемливо. Пред ЦСК предстои един сгъстен цикъл от двубой, като трябва да се направи всичко възможно, локомотив Плодив да бъде гонен, да бъде е, опитан да бъде задминат на втората позиция, има пряк за двубой, вярно то е на лута, но това не би трябвало да е проблем за ЦСК, тъй като а, силите са изравнени и а, може да се стигне до притеснителната ситуация ЦСКА, ЦСК, ако не вземе финала на 19-ти, да играе бараш. Но вече толкова много говорихме за това, че Пришкини излязаха. Разбира се, има варианта, в който на 19-ти на Васил Левски ЦСКА да изиграе един страхотен матч, да бъде най-лесно взетият финал в историята, да си бият едно 3-0, чиста работа и тогава всички тези приказки да отидат в кощето, но както се казва, вземете си по едно валерянче в джобчето за всеки случай. Или ако сте на стадиона, ако сте пред телевизора, пред радиото и така нататък. Правим този епизод с съдействието на нашите партньори от Уинбет. Ще направим две прогнози. Сега, тъй като предстоят реванши в Шампионска лига, Комислав ще прави своя епизод в среда. След двобоя на Лески срещу Царско село, така че тогава ще бъде късно. Той ще прави, може би, други прогнози. Нека се пак обърна внимание на тези матчове, които предстоят. Утре, поред по хронология, Манчестър Сити ПСЖ ще направя две еднотипни прогнози за на двата двобоя от Шампионска лига и на двата предлагам да играете за над 2 гола половина, т.е. ще има попадение. Мисля, че ще има попадение доста над 2 гола половина и в двата матча. Манчестър Сити ПСЖ тук коефициента е по-нисък, 1,60%. Но някакси не мога да си представя, че тези като цяло атрактивни годжийски отбори няма да се разкарват. ПСЖ е притиснат до стената, ще рискува, ще се открие, ще се отвори. Това пък ще даде и допълнително шансове на домакините, които са фавори след като взеха уютна преднина да, преди седмица в Париж. Така че тук на два гола и половина коефициента в Уинбет ден преди мача е 1,60%. По-висок е за двобоя в а, среда 22 часа. А, Челси срещу Реал Мадрид. Тук а, ставката за над 2 гола половина е оценена от Уинбет поне 2 дни преди мача на 2.10. Така че а, това е една добра, смела и според мен също сигурна прогноза, тъй като а, Почвайки от Реал Мадрид не мога да си представя, че а, Реал няма да вкарат гол. Те също трябва да наваксват. Челси има по-удобен резултат в матча. Но пък и Челси в ролята си на Домакин. А, защо също така да не вкарва така, че а, тук а, над 2 гола половина за 2,10 е моята прогноза. Толкова от а, тези а, бутонки. А, матч с доста история. Първо победа на Любо Пенев над Ники Киров. Първо победа за ЦСК на Тарда в първенството от трети опит след два поредни хикса. Първи матч, в който бе използван на Вар. Първи матч, с който стартираха плейофите. Първи матч от месеци насам в който на българска армия имаше публика по време на до домакинство на ЦСК. Е, стига ви толкова. Толкова много първи неща. Какво повече за един като цяло нормален мач от българското футболно първенство. ЦСКА би и започва добре плейофите, но с много на ум преди финала след две седмици. Чао от мен!